Добър ден! Представете се! Елена, втората ми половинка, трети брак. Втора половинка, трети брак, наистина ли? Да. Три деца, едно след друго, това е трети брак. Шампион, вие сте шампион. Добре. Много загорка, много ретро, три брака. Я ми кажете, като чуете думата ретро, кое е първото нещо, за което се сещате? Старата берлинска стена. О, боже очилата. Старата берлинска стена. Добре. 89-та пак, не съм много млад, спомням се аз, бил съм на 10 тогава. Аз съм ходил и съм е питан преди да сте... Да, със сигурност сте по-голям, да. Я ни кажете сега, загорка ретро, пивали сте, опитвали сте я? Не, за съжаление, не живеем постоянно в страната, но с удоволствие бихме. Бихте опитали я? Унгария е едно непастеризирано старо. Добре, искате ли да опитате сега за първи път пред камерата? Да ги отворя ли една? Предполагам, че жена ми ще пи, аз не съм бирен. Да ги отворя ли една да опитате? Към ми, да, може. Дай една загорка нещо студена да отвориме. Я ми кажете сега, имате ли някаква любима ваша история, която никога няма да забравите, която като се сетите за нея, винаги става едно весело, смешно. Заповядайте. Я опитайте. Опитайте. Летче. Летче, тук що свършихме. Опитайте, пинете една глътка. Той мирише хубаво на бокала. Има ли една малка чашка с удоволствие? Защо пинете направо от бутилката? Не знам, зарази какви са. Не пиете от една бутилка, така ли? Нещо време. Ами няма малка чашка или? Няма ли чашка? Няма чашка. Ето, принуден сте. Ай е, готова работата. За първи път. Току-що опитате за горка ретро, така ли? Ретро не съм пил, по принцип обичаме за горка. Добре, кажете ми сега... Всеки път обаче май месец сме пили, интересно. Кажете ми сега, имате ли любима ваша история, която може би ще ми разкажете? Лятна любима ваша история? То целият живот на едно ми е туда нещо. 6 месеца на ски, 6 месеца на море. Не се сещате или? Не, казвам, че целият живот е... Целият живот, а скажете живота си. А, не, това, не. Историята на живота си. Историята на живота трябва и такава връзка с НАП. Връзка с НАП, нали? Добре, води много лесен разговор. Както виждате, темпото е много динамично, много добре се случва. Да, нормално. Да, довършете изречението. Освен... За горка ретро от времето, когато... Довършете изречение. Когато берлинската стена още не беше паднала. Браво, благодаря ви това. Вкусно. Айде, готови сте. Браво. Милена, направихме страхотна реклама на